Hello guys, welcome to първи ни, първото ни гейм видео от новия акаунт в канала в YouTube Ванка Гейм. В този канал ще качвам всъщност всеки ден някакви кратки видеа, част от тях или такова. Включих си таблета да се зареждаме и можем да започваме. Първата игра, която искам да играем, е една игра, която супер много ми беше допаднала. Само да видя коя беше. Ще играем на няколко игри, реално. Първата част е на Barry's Prison. Аз от нас съм си купил най-много неща. След това да пробваме на OnePlus Skateboard Escape. Защото тая игра също много ми харесва. Реално съм стигал до края, но след това явно става нещо и не мога да мина абсолютно целия гейм, така че можем да започваме. Ще си включа звука, за да може да се чува. И ще си вземем нещата. Реално в момента ми трябва само това. Това ще го оставя за после. Да изпием, за да може да скачаме по-високо. Какво беше това да падна? И аз не знам. Окей. Сега извинявам се, но съм малко болен. Между това видео може би дали искате да го качим в Cinemant. Който не знае какво е Cinemant, това е платформа за видеоклипове. И можем да таковаме и там, между другото, аз вече съм качвала там, имам някакъв контент, така че вече може да видите моя face reveal там, който направих преди няколко месеца. Там направих face reveal. Повечето хора може би ме знаят в моя акаунт Ванката, в който съм натрупал над 1300 последователи, абонати. Там крачвам най-често. Това принципно ми е единствения официален канал, който качвам най-често, но в момента повече наблягам на други неща, като например снимането на гейминг видеа и такива неща. Неща, които гати. Неща, които принципно искам в момента да се занимавам, а не някакви влогове и такива неща. Не съм снимала влог близо вече месец, не защото не мога да ги обработвам, обработвам ги чудесно. Имам купени 8 програми за правене на видеа, но просто не ми остава времето. В момента ме интересуват повече гейминг видеята. Може би те са ми доста по-важни, гейминг видеята, защото наравно доста време не съм правил нов гейминг канал. Стария ми гейминг канал, знаете, че беше закрит. Казваше се Vano Pro. Този акаунт беше с мен в продължение на 4 години, но след това се наложи да го изтрия. И така, но не, стига вече сме говорили за това какво съм правил, какво не, и да видим дали мога да спечеля. Между другото, който не знае, ето тук се намира лопатката, повече хора не го виждат, между другото. Окей, между другото ми е доста трудно да игра на таблет, но просто лаптоп ми в момента е... как да кажа, щупен, между другото. Просто ме е срам да кажа, че лаптопа съм си го щупил. И така, играем на таблет. Нещо. Стара, аз не съм играла на таблет никога и не мога да науча, но лаптоп е най-лесно. Shift, Mift и то това е. Докато тук е по-различно самата обстановка и между другото игра на по-3D. И изглежда малко по-различно. Макар че е по-готино. Между другото. Айде сега, ако трябва да бъдем честни, не е по-трудно да отскачам. Но, добре, що му казва, че е готино. Реално сега можем да минем всичко, защото ще изпием тази напитка. И ще може да стигнем до тук директно. И ще се качим и тук, разбира се. Това тече. Такова ли са още?
Не, между другото, вижте какъв готин аутфит става сега. Окей, това ниво, между другото, ми е най-лесно, защото тук просто въртиш. Ана, магавскама! Ох май гад, то ще я хване. Ами, тук ми е много трудно да бягам. Сега го мина от начало, нали? Окей, минахме го. Не, няма да го минем, не сме го минали. Окей, реално, сигурно няма да ни стигне видеото, дори да стигнем и до третия левел, защото след малко трябва да почнем другата игра. Защото искам да имам време за повече игри. Така че сега сигурно ще минем и това ниво, което е тук и спираме с тази игра. Защото искам да играем на няколко игри, реално е по-готино да играем на повече игри. Да, не сте. Окей, умрях. Окей, почваме нова игра, защото е писна. Искам да имаме повече от 2 игри, принципно да играеме. Окей, един кой играе моят приятел. Той играе на Rivals, аз не знам как си играе на Rivals, не ме съдете, наистина не знам. Окей, вижте, има тук някаква игра Home Alone, която има 15,9к човека. Това така, че може да е пробваме. Реално аз не играя такива игри вече. Мисъл, години са, просто не играя. Не играя вече. Аз не играя почти игри. Реално... Окей, аз искам да играя обаче с някой, защото аз не знам как се играе тази игра. Сега, примерно... Окей. Не. Добре, аре, елате тук да е, аре, елате тук. Аре, шки. Добре, аре, елате де, не ми се играе само двама. Добре, иначе ще сме с Камила и аз. Окей, no problem. Явно другите ги е страх или просто не искат да играят с нас. Що бе, ще имат възможността да играят с известен ютубър. Между другото, вчера на малко ден се дойде при мен и каза, може да се снимаме. Това беше адски сладко, наистина. Тогава снимах влог, който между другото качих. Много ви благодаря, че искате да се снимате с мен, но моля ви се, видите ли ме, че снимам влог просто. Какво викаш та? Ще мога да излезна. Чайте, че тук и лаптопа работи. Имаме други лаптоп, но... Това други лаптоп, но той е на Linux, докато му инсталирам Windows. А сега какво трябва да правя? Трябва да чиста, нали? Ето, чиста. Мами, чакай сега. Thank you, the baby likes you. Окей, а сега какво трябва да правим? Може ли някой да ми обясни на човешки език? Трябва да останем сигурно една нощ сами. Ай! Видяхте ли го това? No. Какво отваряш, ма? No, open door.
Целта на играта е да не отваряме вратата на всеки срещнат. Буквално виж какво е направил то. Ай! Здравей, келешче. Толкова са наклонен си, че искат да му духам. Окей, явно последните 5 минути ще са на тая игра. Ще има втора част. Заклевам се. Някой чука. Какво искаш, маловца? I'm scared too. Окей, ела да видим в другите стаи дали ще ни джъмпскерне пак онзи идиот. Why this house look... Ал! Окей. Между другото, защото никой не ни джъмпскерва. Имаше един, който страшно ме джъмпскерна. А та къща на един етаж ли е само, между другото, ако мога да попитам? Айде, някой няма ли да ме джъмпскерне? Какво става? Окей, на никой няма да отваряме. Гайс, видеото трябва вече да приключи. Реално, сега ще снимам и втората част. Като продължение ще и кача и двете сега веднага. Така че... Чао!